тебе страх с него. Първо час. 3, 5, 6, 7. Раз, два, 3, 5, 6, 7. Плътно близко 3. Ръцете на корема и раз, два, 3, 5, 6, 7. А раз назад, назад, тегля, тегля, тегля последния момент. Раз, два, 3. Стана само тяло. 5, 6, хващам, хвърлям, хващам, хващам, 3, 5, 6 на рамо. Джот на лявата ръка. 1, 2, 3.